Имали ли сте някой учебен предмет, който не сте харесвали? Може да си призна. Беше много трудно по руски язик. И по руски, вие не знам дали го учите в момента, не, но руски язик ми беше много труден с падежите. И си спомням, че когато идваха класни или тестове, не бях много доволен. Им трябва да си призная, че може би един или два пъти съм бягал от час. Но не го правете в никакъв случай. Това е най-лошото нещо, което може да направите. Моята майка е учителка по български. Всъщност. И аз български литература винаги много съм харесвал. За нашите пенсионери в България да се почувстват погрижени. Това ще бъдат трите основни приоритета, на които трябва да обсъдим. Оперативен план да намалиме риска върху болничната ни система и здравната ни система. Нали, протестът е важен начин на протест. Ситуацията е в много лоша ситуация. Това, което аз дойдох, е да уверя, че българското правителство не говори просто алангро някакъв език. Ние имаме работни групи, обследваме всяка една сфера. Нашата голяма задача е да продължим битката срещу антикорупцията. Корелацията между вакцинация и зелен сертификат. За съжаление, двете неща са много корелирани. Корелацията много корелирани. As you very well know, we have a single bridge over the Danube River. Maybe a second one next to the one in Russia would be very, very interesting, very interesting. Трябва да направим пътя Ботевград Враца Шумен. И нека да кажа, докато едно време имаше въпроси за ваксината, сега вече 8,5 милиарда хора са се вакцинирали по света. 8,5 милиарда са си сложили по една ваксина. Съжалявам, да. 3,6 милиарда от хората са се вакцинирали по света. Моля за тишина. 3,6 милиарда от хората са се вакцинирали по света. Протестът е важен начин на протест, но внимавайте. These are things that we always had the opportunity to do, and I'm so happy that with today's meeting we're gonna start to do them. Защо България е на последно място по усвояване на средства от Европейския съюз? Ние усвояваме много добре. Тих бил до навсе, вълнува весело шуми. Увава си моя глава.